Пожелавам ви на вас много повече от това, което вие сте дали да получите, но най-вече радост и любов и търпение в сърцата си и да знаете, че Христос се роди за всички вас и каза, ето, елате при нас, нека да дойдат птиците при нас. Честито Рождество Христово, честита Коледа и честита Нова година. Благодаря. Свеж запалва и Стамян масата прекажда, а послушните деца весел ще изпеят и елата от дома весел ще грее. Ида, бабо, ида! Тази кашлица. Да бързам да слушам бабата. Я как кашля? Дядо, давам чупи пипката, да видим на кого ще се падне паричката. Но първо да си измие ръцете, че хляб само с чисти ръце се пипа и пред него само чисти думи се изрича. Хапвайте, хапвайте! А през това време аз ще ви разкажа най-хубавата и най-истинската приказка на света. В нея, който я знае, да ви помага да я научат и по-мъничките. В нея се разказва за една майка, едно бебе и техния приятел Данил. Голема си Мария носила бебе. Отвън било много студено. Това се случило преди повече от 2000 години. Отдавна спеше Битлеев. В полето овчани дремеха на стража при овцете. Внезапно огнена звезда проби небето и започна цялото небе да свети. Отвориха се звездните простори и ангел Божи след заплачите и на овчарите умилно заговори. Не бой се, блажени и честити, че първа вест ще чуете и вестите. И благодарим ги попитал къде са се запътили в тази студена нощ. Йозеф отговорил, че отиват в Битлеем да търсят място за нощувка. О, трудно ще намерят свободна стая, защото градът е препълнен заради преброяването. Данил предложил да пренощуват свободен обор, а после се спогубал с тях. Ти ветлеца се спял, аз се нешичко тяло, ложи си от тебе, тебе да шмеят над спите. Нищо се не бое, аз съм тук, ангел мой, и ти пея мамина, спинка и рожбо, мамина.
върнете в ясли и направете му поклон. Да влезе той във всеки дом. Своята любов на света ще даде. Бебето плаква, протяга ръце, слънце гоща в малко сърце, запява в небето ангелски хор, надежда роди се и в нашия двор. Знам Бог преди години, злото е надбил, да винаги в децата невинност да блести. Всичко било чудесно, изпълнено с празнична молитвена радост. Както и дете в нощта, моя мъничка звезда, ти високо си над нас, по-силена от вас. Трепка, трепка в нощта, моя мъничка звезда. Боси ти, ала моля те свети, трепкай, трепкай в нощта, моя мъничка звезда. Ела, Господи Христе, моля ти се, ела в сърцата на всички, ела в сърцата на всички лица и всички добри хора. Това се случило преди повече от 2000 години. Тогава Христос е дошъл и завинаги останал в сърцата на всички деца и всички добри хора. Да си махна този бинт от ухото. Ами що го носиш? Защото госпожата каза, че през едното ми ухо влиза и през другото ми излиза, за това се залепих другото. Аз пък получих забележка от госпожата и сега съм наказан. Ама как да обясня на мама, че госпожата ми каза: Емануиле, събуди Георги. А аз си казах: не, госпожо, вие си го приспахте и вие ще си го събудите. Момчета, аз пък питам нещо госпожата, тя пък не ми отговаря. Удар ми бил въпроса. Момчета, дядо Коли да не питам Петър, той ще дойде ли тази година или госпожата го отказа? Петър, ти има ли за нас, няма ли?